Тази година ще бъде 25-то юбилейно. И в тази връзка, другата връзка е, че на 19 ноември се навърши 70 години, откакто са създадени контролните органи на автомобилен транспорт. Указа е от 19 ноември 1947 година, когато се създават обособени органи за контрол на движението. От начало ВАИ, след това става КАТ, после КАТ, да, това и ВАДАИ и така. В книгата, освен ретроспекцията от първото до 24-то състезание, съм разгледал за първите състезания в пътната полиция, които са провеждани за републикански. Първото републиканско състезание е проведено по регулиране 71-а година във Варна. Вътре е описано, участвали 17 отбора от страната. Тук са и второто е било в Пловдив, пак по регулиране, 72-а година. Двамата с бялата коса седнали до него Методи Станев. И това са хората, които са победители били в това състезание 71-а година. Лазар, който е с бялата коса, той същата година е изпратен на първото международно състезание. Най-добър регулировщик тогава е изпратен с една милиционерка тогава, Здравка Машева, е изпратен в Чехия и са регулирали движението. Отдатък в международно състезание в Прага, Чехословакия. И са ни представили нашата държава. Следващото, първото автомобилно състезание в КАТ се провежда 78 година в Ловеч, което е прототип на пътен полицай на годината. Включило е две дисциплини. Едната, за което Ради Петров може да каже по-подробно. Две дисциплини. Едната е била по автомобилизъм. По всеко РДВР е имало отбор от двама души, които са участвали в това състезание. Имало е такива скоростни отсечки и имало е изградено стрелбище и там са оценявани за точна стрелба и за автомобилизъм. След това постепенно започва да затихва идеята за национални състезания и тогава републикански и се провеждат на регионален принцип. Като начало специално за София, катаристи са участвали като съдии, даже аз изпълнявам и аз този период, като съдии, тогава се провеждаха едни за най-добър шофьор между шофьорите в таксиметровите фирми в София, Клонове, и ние бехме, катаристи ни поставяха за съдии на тези състезания. Постепенно почнахме да се включваме и ние с екипи, докато в един момент, някъде 80-те години, 84-та някъде, вече започваме си правиме вътрешни ведомствени в системата на Министерството вътрешните работи състезание за най-добър водач на служебен автомобил, най-добър мотоциклетист, най-добър стрелец и най-добър регулировщик, които състезания продължиха до вече това състезание пътен полицай на годината. То става по идея на Илияс Рихтар, главен редактор на Мотосвят и на Георги Игнатов, наш колега от КАТ инспектор от профилактиката.